Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването «Зрителите питат, пасторите отговарят». И днес във времето, в което ще бъдем заедно, ще можем да размишляваме върху различни теми и въпроси, зададени от вас, зрителите на Българска християнска телевизия. В следващите минути ще чуем отговори от пастор Николай Кокончев, пастор Димитър Лучев и пастор Панайот Будинов. Останете с нас! Ще започнем днешният епизод с отговор от пастор Панайот Будинов на въпроса: ако искаме определена дарба от Бог, той би ли ни я дал? Нека чуем мнението на пастор Будинов. Здравейте, скъпи зрители на Българска християнска телевизия. Днес ще се опитаме да отговорим на един въпрос, зададен от наш зрител. И въпросът е следния: ако искаме някоя дарба, Бог би ли ни я дал? Няколко неща относно дарбите, относно това, което е записано в Словото за тях, относно тяхното предназначение, тяхното действие, тяхната цел. В 1 Коринтяни 12 глава, главата, в която основно се пише за дарбите, както и в Римляни 12 глава, се казва нещо изключително важно, нещо, което е в основата на действието на дарбите на духа. И там се казва, че дарбите се дават за обща полза. Тоест, за помощ на църквата, за израстване и изграждане на тялото Христово, за надзидване, за назидаване или надзидване, за растеж, градеж на църквата Христова и за доброто благо, за доброто на цялото семейство Христово или църквата на живия Бог. Ако това е мотива в сърцето на някой да иска дарбата, да купнее за нея, вярвам, че Господ би я отключил, би я дал, би я излял в живота на някой, понеже сърцето мисли за другите части на тялото Христово. Както вярваме, че и Господ със сърцето се жадува цялата църква да бъде благословена. Основа на дарбите, те са дарени за обща полза. Това трябва да бъде мотива на нашето сърце, когато ние искаме дарбата дори в нашия живот. Дарбата не е някой да изпъкне повече от другия. Дарбата не е да си мислим, да си помисля, аз съм нещо повече, аз съм по-духовен, аз имам повече неща, които Бог прави с мене. Дарбата идва за обща полза. Тя идва за благословение на църквата. Тя е оръжие за разкритие и събаряне крепости на дявола. Така че, нека да знаем в основата на нещата, че тя е за обща полза. Друго нещо, което би ни помогнало да разберем дали Бог ни е дал дарбата, дали ще ни даде дарбата, това е времето, в което тя може да бъде отключена. Какво имам в предвид? Може да има приготвена дарба за тебе, но да не си готов тя да влезе в действие. Защо? Защото много пъти, когато Бог започне да употребява някой човек, идва и гордостта. И понеже Бог познава сърцето на човека, познава помислите му, познава намеренията му, понякога той ни предпазва, когато ние не сме готови, за да влезем в дарен призив, дарено действие на дарбите на духа. И така че в даден момент мога да ви кажа, че Господ има приготвени дарби. Вярвам, че за всеки един човек Бог има приготвена дарба, но има и време, в което те трябва да бъдат отключени. Ако, например, аз започвам да служа с дадена дарба и започва да се случват чудеса и знамения, има опасност да си помисля, че аз съм голямата работа, че аз ги правя нещата. Да позволя на гордостта да вземе превес в моя живот. В Божието Слово виждаме много примери на Божи хора, които преди да започнат да оперират в действието на духа и в живата връзка с Бога, те бяха смирявани, беше изработван Христовия характер в тях, бяха съкрушавани дори, бяха смачквани понякога дори, за да може в тяхното сърце да се изгради кротост, смирение и послушание към живия Бог. Един от големите примери, това е Моисей. Виждаме как той 40 години в пустинята. Бог изграждаше характер вътре в него. Бог работеше с него. В началото беше готов, може би малко арогантен, беше готов да скача на бой, да убива египтяните, които нанасеха поражение върху Божия народ. Но минавайки през пустинята за 40 години, накрая Словото казва, че той беше най-смирение между всичките люди.
И когато Бог изгради този характер в него, започнаха мощните чудеса и великата Божия сила да се проявява в живота му. Когато ти си готов, Бог е готов да отучи дарвата. Виждаме Давид, как той стоеше, пасеше стадото на баща си. Въпреки, че беше помазан за цар, той пак се върна при стадото. Беше покорен, изграждаше характер, минаваше битки и в момента, в който той беше готов, Бог започва да отключва пророчества. Много от псалмите са с пророчески думи вътре в тях, които Давид е писал. И в моменти, в които неговото сърце вече е разположено и готово да бъде употребявано за Божия слава, Господ отключва дарбите. Виждаме също апостол Павел. Той имаше нужда от тотална среща и промяна от Бога. И когато това нещо се случи, когато Бог смачка неговото аз, когато смачка характера му и действията по-човешки, с които той правеше нещата, тогава виждаме как Бог започва да отключва неща в неговия живот, да го използва с дарбите. Дори той самия пише за дарбите, за действието им, за същността им. Така че много пъти Бог има дарби приготвени за нас, но има и време, в което ние трябва да бъдем подготвени, за да влезем да оперираме в тях. Какво можем да правим? Словото казва: купнейте за духовните дарби. И аз насърчавам всеки един: купнейте за дарбите на Бога. Но нека мотивите от сърцето ни да бъдат: да бъде благословено, изградено и насърчено, назидвано Божието семейство, църквата Христова. Мотива ни да бъде да помогна на тялото Христово, да помогна на църквата, да съм в полза и да се издигне името на живия Бог. И в същото време да позволим на Бог да приготви сърцето ни, характера ни, животът ни, за да може дарбите да функционират мощно в нашия живот. Има и няколко неща относно дарбите. Понякога мислим, че някой човек има определена дарба. Да, има изявени дарби, които са част от живота на някой Божий служител, но искам да ви кажа, че в дадена ситуация всяка една от дарбите може да се прояви в нашия живот. Стига да има нужда от дареното действие на духа в дадената ситуация, Бог може да отключи различна дарба за различна ситуация. В моя живот са се случвали няколко дарби да се проявяват, като една от тях е по-изявена, но има моменти, в които и други за конкретния случай и ситуация са се изявявали. Така че не се ограничавайте без само една дарба Бог да ми даде. Много дарби могат да действат в живота на християнина, но нека нашите сърца бъдат с правилните мотиви и да бъдат подготвени и готови за действието на дарбите в нашия живот. Нека Бог да на благослава и нека не забравяме, че всичко е от Него, чрез Него и за Негова слава. Продължаваме своите размишления с пастор Димитър Лучев, който ще отговори на въпроса на наш зрител. Каква ще бъде вечната участ на хората, които имат психически заболявания и не могат сами да вземат решението да следват Господ Исус Христос? Нека чуем мнението на пастор Лучев по този въпрос. Бих искал да споделя няколко мисли, свързани с въпроса: каква ще бъде вечната участ на хората, които са болни от психични заболявания и нямат усещане за своята собствена азност? Това е един сравнително сложен въпрос, върху който обаче трябва да се мисли. Въпросът е сложен именно защото не намира пряки и недвусмислени отговори в свещеното писание, което знаем, че е главният източник на разбиране и знание, на богооткровение и отговор на всички житейски въпроси, както свързани с този живот, така и за живота в бъдещия век. От една страна, християнството е религия, която е основана върху идеята, че спасението на човека зависи не само от желанието на Бога човека да бъде изкупен, но от съзнателния избор на човека да приеме Христос като свой Господ и да повярва в неговата заместническа смърт. Какво се случва с онези обаче, които поради заболяване нямат възможността да направят трезва преценка и да вземат своя избор да приемат Христос и да го последват? Това са хората с психични заболявания, хората, които нямат разбиране за своята собствена азност. Първото нещо, което бих искал да кажа, е свързано с самата природа на Бога и волята на Бога да изкупи човек. Бог е вселюбящ и би направил абсолютно всичко възможно да спаси всеки човек, който е разумен, а още повече онези, които нямат възможност да направят разумен и самостоятелен избор поради едно или друго заболяване.
Нека помислим за момент, каква е причината някои хора да отсъстват от Божествената вечност? Причината не би била в Бога, а в самия човек, който по силата на своето Бого отрицание, по силата на отричането от Бога и отказа да последва Христос, се самоизключва от Божествената вечност. Но писанието е много ясно. Бог желае всеки човек да се спаси. Дълготърпението на Бога чака всеки да се покая и Бог желае всеки човек да достигне до осъзнаване на божествените истини. Но това е много важно да се каже, защото хората, които страдат от умствени, психични заболявания, хората, които нямат усещане за своята азност, практически не само не могат да изберат Бога и да се включат във вечността, но те по същата логика не могат да отречат Бога и не могат да се самоизключат от Божествената вечност. Следващото нещо, което ни е абсолютно необходимо като аргумент, за да формираме мнение за това каква ще бъде вечната съдба на хората, страдащи от психически заболявания, е разграничението между духът и душата. Много накратко бих искал да направя това разграничение, тъй като за много хора това е на яснота. Духът е принципа на живота и принципа на личността от човека. Духът е винаги личностен, Бог е дух, той не е нито душа, нито тяло. Така че, ако говорим за личност от човека, тя е свързана с неговия дух и в този смисъл самата личност е дух. Личността не притежава дух, тя е дух. В своята есенция, в своята сърцевина, всеки човек е дух, следователно личност. Както вече казах, духът е принципа и на живота. Духът е този, който е подател на живота. Живота идва от него като искра, която се подава на душата и на тялото, за да ги оживотворява. Тялото и душата не са живи, те не са и личностни, макар че ние ги усещаме като такива, именно защото те са притежание на духа. Душата и тялото са два компонента от нашата земна природа и те формират нашия земен аз, който за разлика от духа не познава Бога. Душата и тялото заедно купнеят за това, което е в света, това, което е част от материалната вселена и те се наслаждават от съприкосновението си с земния свят и с личностите, които човека открива в този свят. В този смисъл можем да кажем, че духът е вектор, който сочи нагоре, той е вертикал, докато душата е хоризонтал. С душата ние общуваме по хоризонтала и чрез нея ние добиваме усещане за света около нас, чрез сетивата на тялото. Душата е човешката разсъдъчност, която винаги има определен капацитет, която ние наследяваме от своите родители. Душата е човешката емоционалност, която отново е някакъв вид наследство, което ние получаваме от своите родители. Душата има темперамент и интелект и въз основа на своите мисли и на своите усещания за реалността, душата е способна да реши едно или друго. Тя може да избере добро или зло. Духът никога не решава. Той е богоподобен, винаги купне единствено и само божественото, небесното и духовното. Духът винаги и всякога търси своята връзка с Бога. Той не може да реши нищо друго освен Бог, защото той е откъснат от Бога и осъществява божествения живот. Дори една искра да излезе от огъня, тя продължава да бъде огнена. Тя е гореща, колкото е горещ огъня, от който се откъснала. Тя е светла, колкото е светъл огъня, от който тя се откъснала, макар и да е частица от този огън. Така е с човешкия дух. Ето защо трябва да кажем, че психичните заболявания не могат да се обяснят като духовен феномен. Духът никога не боледува. Той не може да е по-малко или повече дух. Духът не може да бъде инвалид. Духът обаче може да бъде поробен и откъснат от Бога или съединен и блажен в присъствието на Бога, който познава и който всякога търси. Душата обаче, тя се ражда откъсната от Бога, тя не е носител на вечния живот, тя купне земните неща, тя е земна природа от земната природа. Тя е тази, която посредством духа трябва да се свърже с Бога и трябва да се подчини на духа и на духовното. Именно в душата се проявяват най-различни заболявания, както има заболявания в тялото, чисто физически, и понеже душата е психичният живот на тялото, тя боледува толкова, колкото боледува и тялото. Има болести на разума, има болести на емоциите, има болести на волята. Душата може да бъде страстна, тя може да изгаря в страстите на този свят, в похотите на този свят, тя може да се пристрастява и да се самоунищожава. Тя обаче, както казахме, не е принципа на вечния живот, тя не познава Бога, Бог е чужд за нея, ето защо чрез своя избор тя трябва да се свърже с Него,
да се новороди и да се обнови. И използвайки този аргумент, трябва да кажем следното. Всички психично болни хора са болни в своята душа, но никога в своя дух. Духът винаги е цял, духът винаги е светъл, духът винаги е богоподобен. Той може, както вече казах, да бъде откъснат от Бога и това да е източника на неговото страдание, но той продължава да търси единствено и само онова, което е нагоре в божествения свят, където той се чувства у дома. Грехопадението на Адам по никакъв начин не разрушава целостта на духовете, на личностите. Независимо дали човека ще се самоопредели като вярващ или невярващ, дали ще разбира и дали ще усеща, че има Бог или не, това няма никакво значение по отношение на духа. Духа винаги носи богопознание и винаги се ориентира към божественото. Винаги купнее за света, който е над нашия свят, духовния, божествения свят. Така че, когато имаме дух, една личност, която се вмества в рамките на една болна психика, ние можем да кажем, че онова, което се нарушава, е хоризонталното отношение с заобикалящия свят. Но по никакъв начин не можем да кажем, че болната психика нарушава способността на духа да се свърже с Бога, а още по-малко можем да кажем, че болната психика не позволява на Бога да се свърже с личността на човека. Бих искал да използвам един аргумент, а именно това, че всички психично болни хора имат усещане за красота, за естетика, до известна степен за справедливост и почти без изключение всички те познават любовта. Те обичат да бъдат обичани. И макар, че не винаги могат да го изразят адекватно, ние като хора имаме усещане, че психично болните усещат кога са обичани. Това е така, защото любовта е свойство на духа, а не на душата. И когато човек обича истински и жертвоготовно, още повече, когато обича християнски, тогава самия дух на човека, самата му личност, просветлена от Божеството и свързана с Божеството, се насочва към другата личност, която макар и да е вместена в болна психика, получава директно посланието на любовта от онзи, който му я подава. Църквата на Христос има длъжност да проповядва Евангелието както на разумните, така и на онези, които са психично болни. Защо това е така? Защото, както вече казах, независимо, че един човек не може разумно да възприеме вярата, Бог има директен достъп до неговата личност, до неговия дух. И когато християни прокламират християнските идеи, Евангелието, християнските ценности, когато са в молитва, когато възхваляват Бога, присъствието на Бога слиза върху всички. И тогава Бог има директен достъп до хората, които са психично болни. В интерес на истината можем да считаме, че може би психичните заболявания улесняват Бога, защото когато един човек е психично болен, той може директно да достигне неговата личност отвъд разсъдъчността. И независимо, че човек не разсъждава относно това, което му се говори, не може да създаде емоции, оттам нататък не може да задейства волята си в посока да избере Бога, то може да се каже, че когато човек е разумен и когато трябва да направи разумен и пълноценен избор, Бог трябва да се справи или трябва да пребори мисълта на неговата душа, емоциите на неговата душа и формирането на воля за това да следва Бога или да отрече Бога. Психично болният човек не може да обърне гръб на Бога. Бог има директен достъп до него по вертикал. Присъствието на Бога може да се излее в неговата личност. И в този смисъл имаме право да кажем, че когато един човек не може да направи съзнателен избор за Бога, да избере Бога, тогава всичко е в ръцете на Бога, който трябва да направи избор за човека. А избора на Бога винаги е един и същ – спасение и вечен живот. Бих искал да завърша с един пример, който е тълкование на 21 глава от Евангелието на Йоан, където ни се казва, че няколко дни след като Христос е възкръснал, се явява на своите ученици, които отново са се върнали на Тивериадското езеро, за да ловят риба. Една сутрин, когато се връщат от неуспешен нощен риболов, те срещат своя учител на брега на езерото. Там на брега на езерото той им е приготвил закуска. И малко преди да дойдат при него и да започнат своя разговор с него, той им казва да хвърлят мрежите отдясно. След като се покоряват, учениците улавят 153 риби. Не знаем какво точно означава числото, но със сигурност знаеме, че това са, може би, народи, етнически групи, които олицетворяват онези хора, които ще бъдат уловени чрез мрежата на благовестието.
мрежа, която винаги е хвърлена от църквата, апостолите и онези, които ще повярват от тях, както и от църквата в хилядолетията. Това ще бъдат хората, които са направили своя съзнателен избор и са били уловени от Христа, както самия апостол Павел твърди, че е бил уловен от Христа. Но какво са рибите, които чакат апостолите на жаравата? Това са риби, които не са уловени от мрежата на благовестието на църквата. Вероятно, рибите, които чакат апостолите на жаравата, са онези, които не са спасени през стандартния начин на избор за Христа, които са били огласени от Евангелието и които са казали да на поканата на Бога за вечен живот в Неговото царство. Това са онези, които са уловени под друга логика, под друга процедура. Такива със сигурност ще бъдат хората, които страдат от умствени и психически заболявания. Това са хората, които Христос сам ще улови, без да включва тяхната разсъдъчност, без да включва техния съзнателен избор. Защото отново напомням, че когато човек е неспособен да направи избор за Бога, Бог прави избор за него. А този избор винаги е вечен живот. А сега насочваме вниманието си към пастор Николай Кокончев, който ще отговори на въпроса. Какво представляват трите мери брашно и кое е квасът, за който Исус говори, когато описва царството в Евангелието от Матей, 13 глава, 33 стих. Нека да чуем какво има да ни каже пастор Кокончев. Здравейте! Въпросът, на който трябва да отговоря, е какво означава причата на Исус за кваса. Тази притча се намира в две от Евангелията, Матея 13 глава и Лука 13 глава. Това е една много проста история, бих казал една моментна снимка на живота. И наистина царството небесно, каза Исус, е като мая или квас, която една жена взе и замеси в тези три мери брашно, докато всичкото вкисна или всичкото в таса. Тази притча е непосредствено свързана и с притчата за синаповото зърно, което е много малко, но от него, както знаете, пораста едно огромно дърво. Нека първо да обърнем внимание на факта, че квасът в писанията често се използва като символ на злото. Това може да видим в Лука 12:1, 1 Коринтяни 5:6, Галатяни 5:9. Обаче не е причина, този факт не е причина, да кажем, че това е изцяло валидно за цялото Божие Слово. Или може да се употреби в добър смисъл и това наистина е станало. Но нека преди това да ви кажа, че употребата на кваса в форма на злото намираме в различни места в Евангелията и то е било най-много разпространено между ортодоксалните евреи. Тоест, за тях този текст би звучал изненадващо. А слушателите и последователите на Христос са най-обикновени неуки рибари, селени, търводелци, бирници, общо взето отхвърлени от обществото хора, които са разбирали повече практичната част на Христовите думи, отколкото ортодоксалната символика. Да прибавим и това, че два пъти жертвоприношенията с квас или с квасен хляб в закона имат позитивна употреба. При принасяне на благодарствена и примирителна жертва в Левит 7 глава 13 стих, както и за благодарствената жертва по случай първата жертва или първите плодове в Левит 23:17. Това е важно за нас днеска, защото с изгарянето на квасния хляб на в Левит 23:17 се случва в денят на Петдесетница. Да се върнем сега към притчата. Ключа към тълкуването са думите на Исус Христос. Царството, Божието царство, прилича на квас. Или Исус използва тази история, за да илюстрира царството, небесното царство или Божието царство. Жената взима маята и я скрива или смесва в тестото, и в крайна сметка всичко се изпълва с този квас или всичко втасва. Какво означава този факт? Важно е да се определи термина Царството Божие или Царството Небесно. Исус говори за областта на управление от самия Него. В настоящата епоха Небесното Царство е духовно,
То съществува в сърцата на вярващите. По-късно обаче царството ще се прояви физически, когато Господ Исус установи своя трон на тая земя. Ефектът от Божието царство ще бъде все охватен, точно както дрождите действат, докато тестото напълно се надигне и накрая Божието царство ще се разпростре по целия свят. Затова имаме някои места в Стария Завет, в книгата Псалми 72:19, книгата на пророк Даниил 2:35, книгата на Авакум 2:14, там пише така: земята ще се изпълни със знанието за славата на Господа, както водите покриват морето. Това много прилича на разказа, който Исус разказа за кваса и за жената с трите мери. Така, в притчата за кваса научаваме няколко неща за дейността на царството в днешната ни епоха. Всеки от тези уроци проистича от естеството на дрождите в кваса. На първо място, Божието царство може да има малки начала, но то ще се увеличава. Маята е много малко количество, когато се замесва в тестото, и все пак, като се има предвид времето, постепенно маята ще се разпространи през цялото тесто. По същия начин, владението на Исус започва с 12 мъжи в един неизвестен ъгъл на Галилея, но се разпространи по целия свят до ден днешен. Второ място, Божието царство упражнява своето влияние отвътре, а не отвън. Маята кара тестото да втасва отвътре. Бог първо променя сърцето на човека и тази вътрешна промяна има външни проявления. Евангелското влияние в една култура действа по същия начин. Християните в една общност действат като агенти на промяната, бавно трансформирайки това общество, неговата култура, взаимоотношение отвътре. И на трето място, въпреки че Божието царство работи невидимо, ефектът му е очевиден за всички. Маята се върши работата бавно, тайно и безшумно, но никой не може да отрече ефекта и върху хляба. Същото важи и за делото на благодата в нашите сърца. Природата на кваса ни помага да растеме, да променяме и това, с което контактуваме, също да го променяме. Сега относно трите мери брашно, мисля, че Исус говори за три области на владение, върху които се разпростира царството. Има различни предположения за тях, но лично аз не мога да ги определя. Ето и някои от предположенията. Трите мери са трите основни раси, хора, които живеят по лицето на земята. Може би тези три мери са три основни групи хора, на които Исус проповядва или до които ще достигне благата вест през вековете. А може би това са трите основни клона на християнството днес, католицизъм, източно православие и протестантство. Така, накрая, когато приемем Христос, неговата благодат расте в сърцата ни и променя отвътре навънка. Тъй както Евангелието променя живота, то оказва всеохватно влияние в света като цяло. Докато ние отразяваме Господната слава и се преобразяваме в Негово подобие с непрекъсващо нарастваща слава, която идва от Господ, който е духа. Това пише апостол Павел 2 Коринтяни 3:18. Бог да ви благослови! С този интересен въпрос завършва днешният епизод на предаването «Зрителите питат, пасторите отговарят». Очакваме вашите нови въпроси, които можете да зададете на имейл адреса или телефонният номер за връзка, които виждате изписани на екрана, както и през страницата на предаването ни във Facebook. Не забравяйте, че всеки въпрос е ценен, защото така ние обогатяваме знанията си относно нашия живот като християни, а понякога чрез въпроса си можем и да послужим за благословение на някой друг. Нашият екип се разделя с вас с насърчителните думи от посланието на апостол Павел към Филипяните, 4 глава, 7 стих, където се казва: «И Божият мир, който никой ум не може да схване, ще пази сърцата ви и мислите ви в Христа Исуса».